Случвало ли ви се това? Искате да се поглезите, като си купите оригинална дамска чанта. Разглеждате различни уебсайтове, разглеждате различни модели и най-накрая си харесвате идеалната. След като дълго време сте събирали пари или сте взели от мъжа ви, няма значение, идва момента, в който трябва да си я поръчате. Поръчвате, чакате с нетърпение и в момента, в който дойде, виждате, че тя е фалшификат. За да не ви се случва това, ето няколко съвета как да се ориентирате коя платформа и продукти са оригинални и може да им се доверите. Когато влезете в даден уебсайт, е много важно да се уверите, че има общи условия за ползване. Там трябва да е написана името на фирмата, държавата, в която оперира фирмата, адрес и контакти. Ако тази информация липсва, е малко съмнително. Важно е също да знаете, че по законите на Република България всеки клиент има право да върне своята покупка 14-дневен срок. Ако не виждате такова условие в сайта, то по-добре не си поръчвайте. Друга опция, която е полезно да проверите дали дадения сайт предлага, е опцията преглед и тест. Ако сайта не ви предоставя опция за преглед и тест, може би нещо не е наред. Не ви препоръчваме да пазарувате от различни групи във Facebook или подобни платформи за свободна търговия, тъй като нямате доказателство за качеството на артикулите, които ще получите. Ние от Outlet City Modis ви предлагаме доказано оригинални и качествени артикули, защото работим директно с брандовете. Това може да видите по самите опаковки на продуктите, които получавате, защото всеки един артикул, поръчан от нас, вие получавате с сертификат за качество, издаден от самия бранд. Outlet City Modis може да откриете огромно разнообразие от всякакви марки, като моите любими летни попълнения са тази дамска чанта на Пинко и тези токчета на Уейджо. На всичкото отгоре дори са намалени, така че ако и вие искате да се добиете с оригинални и то доказано оригинални всякакви дамски аксесуари, отивайте в сайта на Outlet City Modis.